Не го спирай, пуснала съм го. Добре, знам, че си го пуснала. Но види се. Да, бе. В средата. На кой час сме вече? 10:48 е. И Лора ще си щупи телефона. Чакай, дай го. Добре. Искаме да изясним едно нещо. Разбрахме, че докато пътуваш може и да е страшно тъпо. Не ме гледай тъпо. Защото ще повторим да тъпо сигурно нещо. В момента виждам много дърве. И Лора се проявява. Смятам, че сме адски тъпи. Сега ще ви покажа какво виждаме ние. Така. Много е яко, нали? Дори не се виждаме. Така. Смятаме, че Лора е болна от хипокулисна болест. Какво е това? Не знам. Не знам. Болест на оплешивяване. Косата е започва И имам даже, виж какво да, всякъде. Да. Смятам, че не мога да стана и по-тъпо от това, което съм. Гледам като много малумен човек. Сега Лора ще се залее с вода. Всъщност мислих теб да те занимавам. Не, няма. Имам въшки за това. Виж, че това е болха. Не, болна е с болхи, не е болха. Вода по клипче, плиз. Вода по... И 49 Ще снимам пръста. Не е камерата. И моя виж какъв. О. Това клипче ще бъде качено. И всички ще кажат, че клипчето е тъпо. Защото сме тъпи. Манчик, ако го гледаш, обичам те. И каза, че иска да ти се изака в гащите. Марчи, това е за теб. В Венец сме. Какво? В Венец сме. Добре, това е много близо до Ямбол. Сега ще ви покажа всички тапаци, с които сме принудени да пътуваме. Ай, турни мангали. А сега ще ви кажа за Богом на следващото клипче.